Макрорамката на общинския бюджет на Велики Преслав за 2018 година ще бъде между 8 и 9 милиона лева, каза за телевизия Шумен кметът на общината Александър Горчев. Малко над 26 хиляди лева повече в сравнение с 2017 година са целевите средства, заложени за капиталови разходи през следващата година. От близо 372 хиляди през миналата година, днес тази година, през 2018, те ще бъдат 392 хиляди лева, като с това увеличение и с общата сума общинска администрация възнамерява да ги вложи в три ключови обекти според нас, и това са отново за рехабилитация на улична настилка и на различни видове инфраструктурни обекти, свързани с социалната и образователната инфраструктура. Близо 471 хиляди лева повече е държавната субсидия във функция образование, като нарастването е обвързано с увеличението на работните заплати и стандартите за общинските и държавни училища. Ръст има и в средствата за държавно делегирани дейности в сферите отбрана, здравеопазване и култура. Благодарение на активните действия на администрацията, тази година се отчита добра събираемост на приходите от данък сгради и такса смет. Имаме едно добро изпълнение, особено що се отнася до данък сгради и такса смет. За цялата община Велики Преслав не смея със сигурност да кажа, но най-вероятно за първи път ще се получи изпълнение на заложените цифри в бюджета по отношение на таксата смет. Това ни дава възможност да погледнем с малко по-различни очи бюджет 2018 и да заделим една по-голяма сума по отношение на дейностите, които ние финансираме от общинския бюджет всяка година. Средства от местни приходи ще бъдат насочени за покриване на разходите за социални дейности, спорт и за издръжката на детските заведения. Друго важно перо, към което общината ще насочи финансов ресурс, е съфинансирането на проекти, каза в заключение кметът на община Велики Преслав Александър Горчев.